Здравейте, аз съм Шаро както виждате днес играем Guys Mod Pedover и това видео достига до вас благодарение на Озон Такам О, подаръка пада! Не, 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 не! Някой дете ще плаче! Стой, подарък! Стой! Стой! Хванахте! Опа! Е, нали аз работата и подаръка Сега ще ми изнасилят заради теб Фу. О, Педо! Имам подарък за теб, ела и си го вземи Гери Никол ще го даде, нали? Ела и си вземи. Оу, oh, я. Yeah. <laughs> Оф, все та. да напускам. От тук. Чакайте. Перото е май долу. О-оу. Uh -oh. Педи. Ха, алилуя. Газ нагоре, гас нагоре, гас нагоре. Тук какво, А, помислих, че тръгна към къщичката. Аз тук обаче мога да се кача отгоре. И да го спектейтвам. Хм. То, тук се смени картата. И сега е рунд първи. о, едното влиза там. Но явно няма заблудена душа като мен преди време е да се завре в това иглу. О-о. Чакайте сега. Чакайте, че той е пич. Ще вземе да скочи отгоре. М -м, глупак. Защо се взе? А, добре. Добре, че не тръгна по петите ми. Да да закачим на горният етаж. Хм. Какво имаме тук? Нищо. Какво имаме тук? Нещо. Да разгледаме. Уууу тигърчета. <рък> <рък> Гарите си работата. А мога ли да запуша входа с нещо от това? А, не, сериозно. Не мога да вдигна една маса, сериозно. Но той перото сега ще ми дойде на гости, тук и ще ми засили. А, в стол. А, добре, този диван май ще мога да го отбутам, ама не. И, ами, ако хвана с подаръка да путам, това май ще бъде гличаво. Я да пробваме. Не, не ми дава. А, подместих малко! Добре, моля ти се, стой стой. Ай да бе не. То времето и с тези част дивана не мога преместя. Не, не съм ял. Добре, се махам от тук. Да видим какво има на на, Нищо няма! Къде съм? Какво се случва? Кажи ми, че не си зад мен, кажи ми, че не си зад мен. Моли се, моли се, моли се, моли се, се. Не искам да виждам, че си зад мен. О, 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 Не, не, дядо коледа! Ела! А сега да е? А сега да е? На там. Но хлъзнах се! Да, да, си. Добре. Живи сме! Ола! А, това е някой, дето ме познава. <рък> Уау! Ама, пичуваме! Така като... И аз играя гонете ме, иначе... Да. Ти ме видя и се отказа, защото съм аз. Така не е интересно. Аз тъкно се бях надъхал за едно... Вечно преследване, ама. Хм. Поне стана интересно в началото. Така... Ам... колко човека сме живи? Оу! Оу! Само 4 човека зад тебе. Къде са ме... а в брат, не ме обърквай. Ам... Добре, да минем на тук, остават само 30 секунди. Какво пише тук, we work for Arms. <laughs> Добре! <laughs> Добре, работи за ръце. Хм... Я влезем в комина. Але. Помислих, че няма да има стълба. Айде бе. <сълз> Ух бе. И... Тоя път. <сълз> <сълз> а... Не ме пощади. Еми, така е. Аз се чурех от какво бяга това котенце. Три, две, едно. Here we go. М тук обаче май няма измъкване, нали? Еее. Е. Това е... Оу, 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 оу. Всъщност той има два входа. Ам... Дай, хващай, хващай дърветата. О, о, това уикли! ли е? Вау! <съща> Чакайте сега да направим барикадата. Ама не, аз не искам пък да съм тук. Не искам да седя. Чакай, пичове, ще трябва да ви разваля купона. Аз мога да застана тук и като го видя просто да мина надолу. О, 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 Вече като видя нещо да бяга и аз тръгвам да бягам. Чакай, отвори, отвори, чочко, отвори ми. Може ли да се излезе през прозореца? Може ли да го щупим? Я да пробваме. Щупи прозореца. Йес! Опа. Това не трябваше да става така. Трябваше да бъде аварийен изход. Оф. И те ли работиш за ръце? Абе, ние тук на много яко място се разхождаме. Видимо за всички. Нашият педоколе да го нямам все още. Сега хм... ще издигна от нищото. Знам го аз него. Я! Отвори се! Някой вътре залосил вратата или... А! Добре, влизайте! Влизай! Влизай! Не! Не мога да разкоча! Дебето ме блокира! Кой си ти? А! Моята армия! Спартач и Тета едно. <съправи> Ама отверете да гледаме... <съправи> газ, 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 газ! Какво? Не искаш да Време е за трети рунд. Преди малко умрях много тъпо, защото като има нещо мъничко на земята, като е тия проклети бебенца, и се бъгва, и аз не мога да скоча, а в случай имаше и това нещо, и понеже като клекна съм под тръпчето и, и си бутам главата в него, и трябва да се засиля, и много лесно умрях. Добре, сега, Оф, да запушим просто, чай са. ще ми помогнеш и... Стой бе, не затваряй. Не затваряй, казах. Никога не затваряй вратата. Трябва да се вижда. Ей, то пък го избута. Просто остави отворено и нареди столчета. О, ей, това мога да го мръдна. Остави отворено, брат. Искам, искам да се вижда, чакай сега... Трябва да е отворено, за да виждаме. Ето така. И ако мога да го клична във вратата, ще бъде много яко. О, о, стой. Не, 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 защо? Защо го мърдаш? Стой, стой, това не мога хвана, но ето това мога. Хм. Hmm. Да се затворим. Великата китайска стена. О, да. Пускам. О, направихме го перфектно. Поне да сега. Чакайте, че и тук има врата. Браво. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Е, това е. За първи път толкова добре се барикадирам. Ако можем да отместим и то диван... Реално можем, ама много бавно. Таунтвайте, таунтвайте сега, за да разбере, че сме тук. Ей, не мога. Не мога да го дръпна. О кой бута, бе? А, кой, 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 по-добре, да не знам кой. Газ, газ, дай, пали, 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 200, 300, тави. Накъде? А, точ по мен ли, бе? Точ по мен ли? Защо винаги? Аз трябва да съм потърпевш. А сега ще е затворено, нали? Сега ще е затворено, нали? е! Ужас! Имаше само едно мониторче тук, обаче то забави вратата и... Хора, имаме една фрапираща новина. Вече са две перота. Как ще оцелем? Ами... Това май е риторичен въпрос. Май няма да оцелем. Едното педо малко се телепортва. Или на мен пингът ми е висок. О, не, 800 пинг. Със сигурност не от мен. Хм. Пак тук се хлъзга. И. Мога да се прибил този покрив. Хуа! Много яка изненада. Започваме пети рунд. И отново аз не съм педото. Тета 01 беше вече педо. И отново е педо. Хм. Не знам какъв е той е късмет, но аз май скоро няма да бъда, а вратата се глича и има само две, едно, бум, започваме. <съпължат> Дано този път оцеля малко по-дълго. В тази туалетна няма къде да се скрия. <съпължат> Прозореца и навън. Така. Не знам, но преди оцеляха доста хора, така че... о <съпължат> сега ми намерисва на смърт. Добре. Тук направих добро комбо. Той се забави. Ау! Лошо. Дали още попетите ми? Не знам, вървим нагоре, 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 напред. Тук. А! Чакай. Влизай там. Стой. Затварям. Та... Uh, нещо да преместя. Маса. А! А, брат, привиждате се! Привиждате се! Ева си фела. това е гаден комин. Защо? И това дявол как ме хвана само. Еми хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало, като така може да харесате, да оставите прин коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте, до официалното може да намерите линк към всичките ми социални мрежи и вручегахте. Бай-бай!